Няма опасност за хората, които са имали досег с палмовото масло по плажовете на Южното Черноморие. В момента се изготвя карта на преминалите кораби през нашите териториални води. Според Инспекцията по околна среда и води, причинителят за замърсяването с бели топчета от палмово масло е източник в морето. От Морска администрация са категорични, че в пристанищата в Бургас и във Варна не е разтоварван подобен товар. Проверяват се пристанищата в Румъния и всички кораби, преминали през нашите териториални води, както и теченията, които могат да разнесат товара, за да бъде съставен акт на нарушителя. Със сигурност няма опасност за здравето на хората, които са били на плажа по време на замърсяването. Няма какво да се притесняват гражданите и почиващите. Палмовото масло е абсолютно безвредно. Палмитиновата киселина, която се съдържа в него, тя дори се влага, палмовото масло се влага в хранителни продукти, в маргарин, в сирене и така нататък. То е абсолютно безвредно за гражданите, за почиващите.